Здравейте, аз съм Дара, вие гледате... Фото такова. Стар репортерс. Фото такова. Имахме едно предаване такова, каквото такова отдавна. Какво става около тебе? Как си? В момента само... само готино време и прекрасен вайб. За хората, които не те видяха, ти влизаш с папи Ханс, но не сте гаджета, сте приятели, така ли? Какво се случва сега? Ще един да ме питам. Еми, аз къде да знам? Да не ти следа в Инстаграма. Ще гледа сега. Приятелю! Хей, приятелю! Здравей! Пак ме измъчват. Кажи им, че сме приятели. Да, така, наистина сме само приятели. Добре, благодаря ти. Чао. Достатъчно беше. Приятели, приятели. Кога изкараш новата песен, която всички чакат? Тоест не знам кои са всички, но според мен всички. Не, че всеки, като ме ви питам за нова песен. Защо не питаш за албум? Албум ще правиш. Пита има за филм. Добре. Дара, кога ще изкараш първата си книга? Нямам представа, когато я напиша. А кога ще изкараш първия си албум? Когато го напиша. Не, тогава какво искаш? Питам те за песен. Когато я напиша, тогава ще излезе. Какво да кажа повече? Бърза, бавна. Не, шегувам се. Подготвил съм няколко проекта. Ще стъпват началото на годината. Очаквайте, споделяйте. Инстаграм фолловерите да растат. Годината да пръска, баницата да печелите от нея много хубави късмети, парата и така. А първото беше Instagram followers да растат, това е първото пожелание. Да, това е съедно като грошовете да растат, сеш се. Само да не са грошовете, ами да са followers да растат. Да, ти си една от най-много followers, ти си една от звездите на България с followers, така че колко да пораснат, не знам. Но... Знаеш, днеска видях една моя фен страница, Dara Update се казва, има 12 000 последователя. Хора, what? А ти колко последователя имаш? Е, 200 нещо си хиляди. Това означава ли, че ти по цял ден си в Инстаграм и висиш, за да ги качваш тя? Абсолютно. Не, значи не съм го правила като работа, но аз просто седя в Инстаграм много често. Доста, прекалено често. Не отговаряш на всички, предполагам. Съм се постарала да я развия тази страница. И да, надявам се никой да не ме хаква, ако някой се опита да ми хакне Инстаграма. Не дей, моля те. Добре, само последен въпрос, защото със сигурност се интересуват хората. Ако някой ти пише в Инстаграм, какво точно трябва да ти напише, за да все пак да го видиш и да отговориш? Защото според мен има хора, които искат нещо да ти кажат важно. Аз ако го кажа, аз после няма да отговоря. Не знам. Ама отговаряш ли? Да. Виждаш ли ги поне повечето? Да. И смисъл отговарям, аз... така да се каже, внимавам на кого отговарям, защото ако отговоря, после мога го изтрия. Ако това нещо не ме е... не искам да го виждам, примерно, и не ме е як инфлуенс, трябва после да блокирам човека, за да го махна, пък аз не искам по този начин да махам хора. И това просто внимавам на кого пише, на кого не. Пишете готи неща, за да ви отговори. Може и лошо да пишете, няма проблем, ма няма да отговоря.